Добре, хареса ли вчерашната игра на българския национален отбор по футбол? Еми, горе-долу. Добре играхме, много положения имахме, които изпуснахме. Ми, добре играха, ама трябваше по-добре. Имаше какво да се каже. Да. И аз така мисля. Добре играх. Смятате ли, че с такава игра бихме успели да се класираме за световното? Еми, едва ли. Тя още. И вчера просто имахме такива добри положения, които вратаря на Кипър ги спаси, но бяха хубави иначе. Това е, аз друго не мога да кажа. А какво смятате за играта на кипърски отбор? Ми, не беше много добра. Но матч си беше равностоен. Не мога да кажа, че не играха. Не мога да кажа, че играха зле. Добре играха. Много добре бяха, на мен ми хареса. Смятате ли, че с подобна игра бихме могли да се класираме за световното първенство? Еми, малко по-добре. Да я знам. Не мога да ти кажа. Харесахте ли играта на българския национален отбор вчера? Не. Противника ни беше много по-слаб от нас. Ако беше в Ирландия, нямаше да спечелим. Смятате ли, че с подобна игра бихме могли да се класираме за стол? Не. Не мисля. В смисъл, сега както пишат повестниците, почнахме ги, т.е. да ги побеждаваме един след друг, един след друг. Окей, обаче с ирландците мисля, че ни е по-трудно. Сега, като играем следващия месец или последващия, не си спомням. Знаете ли, казахте в вестниците, пишат подобни коментари, са доста прибързани след един матч с скромен отбор като Кипър. Не, това е добре за самочувствието. На мене ми хареса. Аз бях тук около стадиона, като играха и много ми хареса атмосферата. В смисъл, така трябва да е на всеки матч, обаче смятам, че излишното самочувствие понякога ще ни изиграе лоша шега по-нататък. Абе, слабички сме, има още какво много да учим от тях. Кипър беше по-добър отбор от нас. Значи с голям шанс. И късмет най-вече бихме. Смятате ли, че с подобни изяви и подобна игра бихме могли се? Ако не покажем нещо по-добро от това, къде видяха вчера хората, няма да става. Иска си игра, хората играят в футбол. Ние го си мислим така, че да продължаваме, няма да става. И големи отбори има още... И така. От това отчасти, което гледах и това, което четох после като... някакви репортажи, не мисля, че има голяма разлика от преди. В смисъл, че да кажем, да, направихме максимум възможен от два мача, обаче срещу не кой знае какви съперници, а вече се издигнахме до небесата. А примерно само един хик срещу Ирландия ни връща пак в блатото, откъдето сме. В смисъл, нека да завършат квалификациите и тогава ще говорим, защото до тогава реално в отбора няма кой знае каква разлика. Поне аз си мисля, че продължават да се прокрадат съмненията за менеджерски интереси, както имаше при Стойчо, при Стоичков, при Марков. Нали, само много хора плюят против Коловати, Топчо и така нататък. Нали, окей, стари са, обаче запълват дупките. Само, че нали, не мога да си обясня какво прави сина на... шефа, нали, там, защото, както имаше тук един лав, се срещаше много, и то по-добре да викнат Лилчо Арсов, нали, няма да е по-зле. Може би има качество момчето, обаче с то неговия нрав там, дискотеки, жени, коли и само, нали, там по чалга светски списания да се снима, не мисля, че заслужава да е в отбора.